Охо, един има тук. Магнит има. После може да вземем магнитче. Ден днешен от индианците се смята за свещен. В древността се смятали, че е даден от боговете на хората и че прави връзка с небето заради цвета му. Траяна харесва, ще ви отворя и лечебните свойства на другата страничка. За съжаление не е естествен на другата. Това не е естествен. Не е естествен. Много синтетика има на пазара. Те виж какви дават, не ги разбират. Да, от манастири трябваше да уж я купувах да не са стъклените, но... Айде, просто не си избереш нещо. Чекайте, аз се задържах да не ви бавя, тези вечките съм хванала. Пише ви имената им, туркуаз и пири. Това сол ли? Сол? Не. Аз имам такова. Каманяци. Това бата е. Дини, какво пише тук продаваш? Я го кажа. Децата. Няма само децата, всички. Ема аз динята с мастика нямаше. Има. Благодаря. Всичко има. Сега да има желание, човек. Капайте си директно от производителя нещо хубаво. Най-после си вземеш диня. Има копички, има и цели, да знаете, че тук няма нитрати, няма торове. Виж чиста работа, не като по верилите. Супер, много яко. Да сте ми живи и здрави. Супер. После да им направиш оборот, нали, но взимаш пари. И ние нямаме диня, който вкъщи. Ще ме разстреляш ли сега? Какво ще правиш? Тръгна без пари. Ма ти знам, че си имаш много пари. Правиш ли някакви камъни или ти харесаха? Уважаеми зрители, отиваме към пещера. Проходна ли беше? Божите очи, аз не знам. Трябва някакви магнити да вземем? 5. Данчето плаща днеска. Ще взимам. Отива бъдете на туалетна, да няма да първо да питам. Не, мама, аз ще кажа. Како е Ма навръщане ще вземе сега. Да? Аптеката е там горе. И аз как ходих там на среща? 15. Добре. Аз имам просто млеко. Майка номер 1 може да ми вземе. Най-готинка. Майка номер 1. Не, казвай майка, защото ще имаш проблеми после. От друга взема. Да. Навръщане, да. Сейко, извади ми телефон. Малко ходовинка екстра. Да, трайка, внимавай. Добър ден. Да дига на долу. И пък ходи.
Джуди си, помагай. Спокойно, има време. Извинявайте. А някакви звуци се чуват. Така ли? Ма защо хочеш да видиш? Ще видим. Не ти обещавам нищо. Ама трябва да го видиш, за да го видим. Да го видя, за да го видя, да. А, това е ехо, бе. Това да ти ще стане много голяма за израцията и тук ме тичаш. Еха, супер яко. Малко по-надолу. Ма и тук е много яко. Супер яко. Как издълбано, бе, бе. Сега трябва да се заредиме с енергия. А? Какво? Много яко тук, виж. Ме, той е там. Да бе, ама не, тук е готино. Просто казвам. А? Не бе, това не е само. Да, има тук нещо. Мистика. Усещам прилив на енергия. Виж как са навъртили камъните. Трайче. Гледай да не ги събориш. Тук има катерачи, между другото. Тук е. Иди. С тия. И е натам. Да, интересно място, определено. Ето ги осигурителните въжета на катерачите. Да, ще се катерат. Да. Аз мога да се покатера. И да. Трайче. Да, яко е. Какво ще кажеш, Трайче? Много яко, нали? Уважаеми зрители, доста готино. И прохладно, да, наистина. Да, сега, ама заедно като се качим. Чули, изчакай малко да минем отдолу първо. Ще се качим.
Гледай. Паси. Чудесата на природата. Много добре. Голяма пещера. Готина е, така ми харесва. А? Кое? Може да скачим на тях. Що? Не знам. Защо? Моля те. Ще е много забавно, баща. Гати. Докато не ги пуснат. После ги пускат. Виж още пещери. А? Сигурно да. В пещерите има. Ела да отидем на там да видим какво има. Виж някакъв заслон, тук може да си живееш. Ето си теглят ги нагоре. Сега ще има изнудване 100%. Тук е някаква пещера. А за какво ги редат тия камъни? Така много интересно. Но тук има слама, като ме навежда на мисълта, че животни има тук. Не ме кефи. Страшно ми се вижда. Страшно. Има такова, искате ли на лифт? Не искам никъде. Защо? Страшно ми се вижда. Лифта не е страшно. Да. Те оттам ще се пускат сигурно. Ето. Да. И аз така мисля. И така, ще е като люлко. Сега ще видиш. Ти си долу, това е дете? Таче, ти не искаш да това? Не. Искаш ли трябва? Не бе, ти, какво значи искаш? По принцип, тия спортове на ме кефят. И сега ще му... Терис, какво ще кажеш? Тия спортове кефат ли те? Какво ще кажеш? Да. Дали те кефат тия спортове? Вие се познал. Абе стига, бат. Седмия етаж също. Вики шутлюлин от бока, бат. Надали само ще снимат. А къде е с телефона? Оттам минава лифта и...
Може да си спаши. Да му даде да изпуща. Не, да му Бих си качил само това слагам ластик. Ти да ни сцелят якото. Яко? Не, аз ти казвам, че екстремисти са. Право подскочих. Да, супер. Ти. Аз и майката няма да ни издържи ластика. Ще паднем като гюлент. Ще се търкаля. Имаше мегапиксели ерунда. Не ме кефи това нещо. Не. Те са с памперси сигурно, иначе. Да, те са с едни специални седалки. Не, в смисъл, много са се разрали. Не е страшно, ама... Аз ще ги пусна тук. Не, ще ги изтеглят нагоре. Ама трябва да спре. Са спокойни, лъжете. Леко да Ти няма да пускаш ли? Ами, аз не искам, честно казвам. Камо ли долу? Водата беше. Къде нас първо ходила, къде скача. О, Долу поне водата е. Като шлепна въжето и ми се преобърна сърцето. Даже не можах и да ги гледам. Аз се обърнах с гръб. те си... Екстрим. Да се разпъни, а пък сега ти го пускат, да ги объркаш нагоре. Така ли? Айде. Добре, айде. Айде да видим. Айде да видим. Света Марина.
Още една пещера. Да, много. Само внимай, трайче. Какви мощите. Кой има тука? Да! Кой? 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 Какво става, Данче? Скален манастир, бе. Има тук. Скален манастир. Още една пещера има. Гледай какво става тук. Какви стълби! Уважаеми зрители, по скалите като козичка. Да. Ама той сигурно е по-надолу, да. Тук е някаква пещера просто. Да. Йохо! Трайка, не се завирай там сама. Да сме заедно. Йохо! Тук е някаква тъмница. Да, излиза се от друга страна. Не. Ти дупките. Ама там не отиваш, защото няма път на там. Не, ела, не съм. Дай да го снимам, ще стане атракция. От дупки да искаш тук. Внимавайте да не се... Терис, внимавайте. О, как се хозга тук, човек. Спокойно, бе. Трайче? Трайче? Тук къде се заврах? Да. И от тук наобратно и пак се излиза. Не, там се хлъзга много. Хлъзга се, Терес. Внимавай. Да, ето тук. Майко, това се
да пием, няма да спирам. И пак тук. Не забравяй, че аз съм ходил на планински курс. Къде ли не си ходиш? А? Мини оттам отвътре. Да, аз ще ти помогна. Супер. Трайче? Ще можеш ли? Да. Само внимавай, не бързи, че се хозли и главата си пази. Помощ? Help? Айде, кажи здрасти на зрителите. Здрасти. Здравейте. Айде, ела да видим това с бънджито. Давай, тук стой. Това е бънджерито. И той ще дойде тук сигурно от средата и ще се освободи. Ела тук насам. Трайче? Да. Там ли отиваш? Да. Окей, внимавай. Да не се заклещи, бе, Рунда. Раницата.